И така в тази петъчна сутрин няма как да пропуснем и водещите не толкова хубави и приятни теми, но това е положението. Задават се економически последици именно заради политическата криза, в която се намираме. И за всичко това ще си говорим с економиста Красен Станчев, който е тук при мен. Здравейте, господин Станчев. Здравейте. Радвам се, че сте тук. Прави ли са по начина, по който анонсирам тази тема? Задават ли се безспорно економически последици от тази политическа ситуация? Вероятно, да. Значи, винаги тогава, когато има преждевремени избори, по бюджета страда някъде с около 300 милиона. А, при нормална ситуация, тази година ситуацията не е нормална, вероятно а, ще има последици за, за бюджета, които са много трудно предвидими в момента. Вероятно ще има а, продължаващи стресове поради външни а, обстоятелства, не само войната, но и други неща, които се случват покрай нея. Uh, има uh, наследство от една политика на централните банки от последните 7-8 години. Uh, има последици от 2018 година, 2019-2020, най-вече uh, зелената сделка и някои опити за централно планиране, особено в енергетиката uh, uh, на Европейския съюз които доведаха до в общини по-голяма зависимост на Европейския съюз от доставки на природен газ и не само. Така че тези всички неща в момента се пренареждат. А по отношение на плана за възстановяване и устойчивост, там тези 12 милиарда и половина, които България може да освои, но при условие, че промени над 20 закона. Значи, някои от тези промени не са абсолютно задължителни. Uh, Някои от uh, нещата, които трябва да се случат, няма да може да се случат поради ситуацията в uh, парламента и в общи mm -hmm. отварящата се da. вероятност uh, почти 100% за, uh, за, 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 за преждевременни избори. Uh, вероятно, това, което може да се случи в, uh, в тези оставащи седмици на работа, вероятно парламентът ще подскача на едно място, колкото може по-дълго. Но, вероятно, ще се приемат бюджетите на, на, на здравната каса. Там има някои неща, които трябва да се управят. Вероятно, бюджета на НОИ, защото никой няма да иска да бъде обвиняван, че, примерно, пенсионерите не получават толкова, колкото ми е има обещано. Вероятно, по-голямата част от бюджета, така както е съставен в момента, актуализацията, ще бъде прията така, както е съставена. Да. Което не означава, че там всичко е съставено добре. Чудя се, обаче, могат ли от сега да се правят сметки колко тези 12 милиарда и половина има реален риск ние да изпуснем. Не да загубим, защото ние не сме ги спечели още не сме ги получили, но да изпуснем. А, значи аз не бих казал, че всички да тези 12 милиарда са сигурни. В общи линии средната успеваемост при изразходване на такива средства по такива програми е някъде около 50%, даже малко по-малко. Така ли? Вижте, това не го знаех. Признавам. Се. От друга страна, не всичко, което е в плана, е задължително добро и не всичко, което е в плана, е задължително добро за, за частния сектор. Плана за възстановяване и устойчивост е някъде към 65% финансиране на държавни дейности. Друг е че този план по някакъв начин е заложен като балансиращ елемент нали, в, в публичните финанси. И това означава, че след изборите новият парламент ще трябва пак да актуализира бюджета. Чудя се сега, слушайки ви и, и заговорейки за актуализация. Изобщо, оптимисти ли сте, че актуализацията ще мине на второ четене? В общи линии, да. Има такъв опит от миналата година, когато а, имаше безкрайно много заявки mm. да, и аз наистина се боях тогава, че а, в общи линии бюджета ще бъде съставен в крайна сметка много по-зле, отколкото, отколкото се получи, но при дори нервни гласувания в областта на пенсиите и така нататък, то в крайна сметка бюджета излезе относително добър. Но това, което се случва обаче извън тази а, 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 рамка на бюджета е реалния а, сектор, реалната економика. Реалната економика върви добре. Тя върви добре по много причини, а, но основното е, че тя върви добре независимо от това какво се случва в политиката в България, поради, простата, поради простия факт, че економиката на България има страшно много здрави сегменти, които работят и работят добре. А, имаме положителни показатели във всички области, като се почне от доходите, мине се през износа, мине се през потреблението, а, мине се през разширяване на износа, дори за страни, които а, по някакъв начин. Нали, са поставени под въпрос да речем Западните Балкани и Македония, но износът за Македония от началото на годината е нараснал с 71%. Докато нали, износът за Русия изпада, нали, в общи линии това е горе-долу добре, защото Русия винаги е била голям разход за българската економика. Така че в тази, в тази обстановка един от основните фактори. Е при нареждането на, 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 на външното търсене, ако може така да се каже. Тоест, много доставки, които не могат да дойдат до Европейския съюз и до основните партньори на България от а, трети страни, включително Китай и така нататък, отварят възможност за запълване на ниши от страна на български предприятия. Понеже заговорихте за Северна Македония, Имате ли позиция по това, което и наблюдаваме в сградата на парламент? Вчера във външна комисия, днес се очаква предложенията на отделните парламентарни групи да влязат и вече се разискват, че те са доклада от вчерашната външна комисия за ветото на парламента. Моята във... позиция е, че първо ветото беше абсолютно безсмислено. То има някакъв вътрешно-политически смисъл, но външните политическите резултати са безкрайно лоши, което си пролича и от изказването на Еди Рама тогава, когато, не дай Боже, на България и се случи да поиска нещо от Европейския съюз да й бъде помогнато, възможно е нещо такова да се случи, то тогава отношението към България ще бъде доста отрицателно. Ако оставим на страна и приемем, че тези исторически спорове и условия, които България поставя бъдат уважени и се спазват, доколко за. Те, де факто са включени в. Включени са. Точно така, друго искам да ви попитам. Приемаме ги, че те са. И те се. Те са там, те се да. спазват, отстояват, не се нарушават тези условия на България. Доколко е в економически план за България е полезно Северна, економик... Северна Македония, да влезе в Европа, за нашата економика, Изобщо за. Значи, последните 10 години. Да, да си представим. Да, последните 10 години със сигурност, а вероятно и преди това е така, но последните 10 години прихода в българската економика от Македония е средно с около 20% по-висок, отколкото, отколкото, примерно износа за, за, Русия. Македония е толкова важна, колкото Унгария, колкото Чехия за българската економика. Така че това е много важна страна. Тоест, .е. Македония е винаги приход за българската економика. А с какво е толкова важна за економиката? Като продукт, стока, производство? Не, не, това е износ. Това а, е износ. износът е, износ. износ. износ е винаги приход за една економика, но и вносът е винаги разход. И тъй като от Русия се внасят предимно а, а, енергийни суровини, то там разходът е много голям. Да. От друга страна, Русия винаги се е държава много лошо със своите търговски партньори, включително България. Това се започва още от 90-та година, декември месец. Uh, и до сега не се е променил. Дори страни, които са се опитвали, например, Сърбия, Черна гора, са се опитвали първо да сключат uh, изгодни търговски спогодби с uh, Русия и след това да влезат в Световната търговска организация. В момента, в който те сключват спогодбите с Русия, приходи им от износ за Русия спада. Поради много причини. Добре, ако трябва да завършим този разговор с тази тема, всъщност, uh, защо нашите политици не успяват? някак си заедно да седнат и да говорят по тази тема. За кои? За, специално за представ... Да, за Македония. Първоментарно представените да седнат, да говорят. Виждаме протести Защото помислиха, че печелившата внатрина, карта предпетков. в, в политическото говорене е подобна на посланията на ВМРО. А това е да искаш от македонците да бъдат нещо такова, каквото Русия иска от украинците да бъдат. Да. Разбирам ви. И затова и президента, и а, има такъв народ, специално Слави Трифон, за другите хора не знам, а, и БСП поставиха така наречените червени линии. Между другото, червените линии са свързани с историята на България. Те се появяват по време на, а, на Кримската война, когато един шотландски полк с червени униформи удържа фронта в, а, в Крим. И след това... Един арменец, Гилбекян, начертава едни карти за разпределението на а, контрола върху петролните полета на юг от Турция. Това става 28 година на миналия век. И от тогава до сега и има някакъв смисъл. Символиката качари. в червените линии. Да. да, да видим червените линии между партиите, дали ще паднат. Благодаря ви много за това, че бяхте тук при нас и към мисте Красен Станче в студиото на твоя ден. Отиваме обаче към пленарната за...